Здравейте, аз съм Боби и това са прогнозите, които не излизат. Макар че вчера 7 от 8 прогнози излязоха и само един гол ме лиши от перфектната осмица. Победата на Барселона беше единственото, което не предвидих и в момента, в който Порто поведе, викам: айде, дръжте, португалци скъпи, но двамата жуаловци обърнаха нещата и така португалците пратиха Барселона на осмина финалите, а Порто ще трябва да почака малко, защото Шахтьор успя, както предвидих, да си спечели матча срещу Антверп леко мъчно с 1-0, но тези 3 точки изравниха Шахтьор с Порто на второто място и в последния кръг ще гледаме пряка битка за място на осмина финалите между тези два отбора. Лацио успя да победи Селтик с 2 гола на влезли като резерва Чиро Имобиле и така орлите прелетяха към осмина финалите заедно с Атлетико Мадрид, който успя да победи Фейнорд като гост. Така че Лацио и Атлетико Мадрид са другите осмина финалисти в Шампионска лига тази година. Young Boys победи скромно с 2-0 симпатягите от Цървена звезда, нашите съседи, и с тази победа си гарантираха мястото в Лига Европа, защото няма как да бъдат изместени от третото място, като се има предвид това, че в преките двобои с Цървена звезда те имат предимство. Манчестър Сити пък спечели своята група, след като направи обрат от 0-2 срещу Лайпциг. Гражданите параха с 0-2 на полувремето, но през вторите 45 минути пълен обрат за тях и по този начин те отново си спечелиха групата. Холанд отново се разписа, като това беше негов 40-ти гол в Шампионска лига. С това той постави 2 рекорда. Първо, той стана най-младият футболист, който достига до 40 гола в Шампионска лига. Вчера той беше на 23 години 130 дни. И второ, той стана футболистът, който вкарва най-бързо 40 гола в Шампионска лига. Трябваха му само 35 мача. До сега рекордът се държеше от Руд Ван Нистелрой, на когото му трябваха 45 мача, за да вкара 40 гола. Холанд подобри това постижение с цели 10 мача. И стигаме до групата на смъртта, в която вече имаме един сигурен осмина финалист и това е Борусия Дортмунд, който снощи успя да победи Милан като гост с 3-1. Много сериозна победа за Дортмунд. Това е отбора, който вече може да диша спокойно, защото вече се измъкна от тази група на смъртта. В другия матч в тази група Нюкасъл водеше на ПСЖ до последната минута, когато съдията даде една супер странна дуспа за ПСЖ. Топката се удари първо в тялото на Ливраменто, после в неговата ръка и съдията даде дуспа, след като дори го гледа на ВАР. Килиан Мбапе вкара дуспата и така ПСЖ се измъкна, буквално се измъкна, да не кажа открадна тази точка от Нюкасъл. Решение, което за мен е изключително грешно. Дуспа, която просто не трябваше да бъде свирена за ПСЖ. Откъдето и да го погледнем, това е супер скандална дуспа, но съдията даде, Мбапе си я вкара, ПСЖ завърши 1-1 и по този начин те са в много изгодна позиция за класиране напред към осмина финалите. Толкова за вчерашните мачове, да видим какво ще позная днес. Надявам се успеваемостта ми да се доближи поне малко до това, което направих вчера. Преди това обаче искам да поканя всички, които все още не са се абонирали за канала, да го направят, защото съвсем скоро ставаме 40 000 и четвъртата звезда ще грейне на емблемата на Фен Сектор. Така че влизайте в отбора, канете и други приятели да се абонират за канала и ако може до края на годината да станем 40 000, ще бъда супер щастлив. Насочвам се към мачовете днес. Започвам с тези, които са малко по-раничко. Севиля, ПСВ. Севилци все още нямат победа в това издание на Шампионската лига. 2 равни и 2 загуби. От своя страна ПСВ започна много лошо, след като беше разбит от Арсенал. След това обаче се вдигна и в момента има 5 точки, което ги поставя в много добра позиция за класиране напред в тази група. Севиля ще е крайно мотивиран най-сетне да постигне победа. Ако иска да играят поне в Лига Европа, нещо, което те винаги си гонят, трябва да вземат този мач срещу ПСВ и да заплетат още повече групата. Така че моята прогноза тук е малко по-рискова, но смятам, че Севиля по някакъв начин ще успее да спечели този матч. Не бих си заложил апартамента на тази прогноза, ако трябва да бъда честен, но е крайно време Севиля да спечели матч и мисля, че е ПСВ отбора, който ще го отнесе. Така че победа за Севиля и едно голямо заплитане на възела в тази група. Това предвиждам аз. Другият ранен матч е между отборите на Галатасарай и Манчестър Юнайтед. Ето това е матч, който спокойно влиза в графата троен. Може да завърши по всякакъв начин, включително и Галатасарай да се развихри и да бие с 3-0, примерно. За проблемите в Юнайтед няма смисъл да ги говоря, всички ги виждате, те не са от вчера и от този ден, те са от много време. В момента там е тотален бардак, не се знае кой какво прави, не се знае кой на кого се сърди. Единството, което е ясно, е, че Гарначо вкара голът на сезона миналия кръг срещу Евертън. Такова изпълнение много рядко се вижда. Както би казал Валери Божинов,
перфектен гол. Но да се върнем към Галатасарай Манчестър Юнайтед. Класирането на Юнайтед напред е под много сериозен въпрос. Въпрос, който още днес може да отпадне, ако Галатасарай вземе, че ги бие. Но аз не бих заложил на крайен знак в този матч. Знаете, когато напрежението е толкова голямо и залогът е толкова голям, по-скоро бих заложил на голове и от двата отбора. Нещо, което смятам, че ще се получи, защото Галатасарай определено ще тръгне да търси гол срещу Юнайтед. От своя страна, все пак в Юнайтед има доста класни футболисти, които могат да вкарат буквално от нищото, така че гол ми се струва най-вероятен за този матч. На това и ще заложа. Вие също може да го пробвате, но ако не излезе, не ми се сърдете. Другия матч в групата е между отборите на Байер Мюнхен и Копенхаген. На пръв поглед това си е единица от всякъде, на втори поглед също, на трети поглед също. Колкото и да огледате този матч, си е единица от всякъде, макар че има една много сериозна лампичка и тя е, че Байер Мюнхен вече се класира напред. А за това имайте едно на ум, че съставът, който ще излезе в този матч, може да не е оптимален. И все пак домакинство на Копенхаген ми звучи като матч, който би трябвало да бъде спечелен от отбора на баварците, дори и да не са в оптимален състав. Прогнозата ми тук е победа за Байер Мюнхен, а ако не искате да рискувате с твърд знак, може да пробвате на голове. Поне 3, защото смятам, че също може да се получи доста отворен и резултатен двубой. Следващия матч е между отборите на Арсенал и Ланс. Тук Арсенал може да си гарантира участие на осмия финалите, ако вземе, че победи. Едно равенство също им върши работа, така че Арсенал просто не трябва да губи този матч, за да може да си гарантира участие напред и да не се притеснява какво ще прави следващия кръг. Да ме прощават французите, но аз категорично мисля, че Арсенал е по-класният отбор и тази вечер Арсенал ще си спечели този матч, за да може да си подпечата билета към осмия финалите и да не го мисли по-натам. Има мачове в Висшата лига, които също трябва да се печелят, защото тази година ми се струва, че титлата не трябва да бяга. Затова победа на Арсенал срещу Ланс и класиране към осмия финалите. Стигаме до групата, в която всичко е ясно или поне почти всичко. Ясно е, че Интер и Реал Сосиедад продължават напред, но не е ясно кой ще бъде първи и кой ще е втори. Ясно е, че към този момент на трето място е Залцбург и има доста добра предина пред Бенфика, но не е ясно какво ще се случи, ако Бенфика успее да разгроми Залцбург и ги измести в този момент. Има още един кръг и там може да стане страхотна въртележка. Първо поглеждам към Бенфика Интер, предвид това, че Интер вече се класира напред. Нещо, което още вчера казах, че трябва много внимателно да подхождате към тези мачове. Когато има отбор, който се е класирал напред, трябва да имаме едно на ум. А когато стане дума за италиански отбор, който вече се класира напред, знаете, че там силите доста често се пестят. Това е идеален шанс в момента Бенфика да вземе някакви точки. Казвам някакви, защото се надявам да са 3, колкото и трудно да бъде. Интер си гарантира място напред, да, може би ще искат да спечелят групата, но дори да не спечелят, няма да им е чак такава драма. Поне според мен. Тук отново ще си пробвам късмета с малко по-рискова прогноза и тя е Бенфика да не загуби този матч. И го казвам не защото съм фен на Ювентус и искам Интер да страдат. Наистина смятам, че Бенфика може да отмъкне нещо от тази среща и така да си възвърне малко надеждите, че Лига Европа не е чак толкова далеч. За Реал Сосиедад Залцбург няма да дадем толкова много време. Смятам, че Реал Сосиедад ще спечели този матч. Има много съсващи футболисти в отбора на Залцбург, затова мисля, че Реал Сосиедад ще успее да си печели 3 точки тук и да дръпне много сериозно в битката за първото място в тази група. Победа за Реал Сосиедад и луда испанска вечер за всички в града. И стигаме до групата, в която аз съм победителя, но не и останалите 3 позиции. Започвам с Брага Унион Берлин. Предният сблъсък между тези два отбора завърши изключително драматично, след като Унион Берлин поведе с 2-0, но допусна загуба след гол в последните секунди на матча. От 2-0 падна с 3-2. Сега се надявам отново да се получи толкова резултатен матч, затова прогнозите ми е да паднат поне 3 гола и искрено се надявам най-сетне Унион Берлин да вземе да спечели матч в тази група. Знам, че те са в ужасна форма, нямат победа от август насам, но все в някакъв момент тази кошмарна серия трябва да спре и аз се надявам да спре точно тук в Португалия, но въпреки това залагам на голове. Поне 3 гола в този матч. И за финал гвоздя на програмата Реал Мадрид Наполи. Матч, който се надявам също да бъде голов. Надявам се получи зрелище, надявам се да има много положение. Надявам се тези два отбора да не ни дадат да мигнем нито за секунда. Наполи си смени треньора, разкара Руди Гарсия, дойде Валтер Мадзари, който на мен лично ми е много любим треньор. Помня го още в предния му престой в Наполи. Доста приятни спомени имам от този отбор, който той водеше тогава. С Кавани, с Лавеци беше изградил феноменален отбор, който не успя да се пребори тогава за титлата, но определено заслужаваше да спечели поне едно скудето. Сега вярвам, че отново може да постигне страхотни неща с Наполи, а тук в този матч конкретно прогнозата ми е равенство. Като естествено малко повече ще стискам палци за неаполитанци, но отново ще повторя, надеждата ми е да се получи много отворен, интересен, пълен с положение матч, нещо, което се очаква от тези отбори и ще бъде напълно логично да се случи. Така че прогнозата ми е равенство с повече голове. И за финал една прогноза за утрешния матч на Лудогорец. По едно време бях много скептичен за това дали ще
излязат от групата, но с махането на Петев и идването на Георги Дерменджиев виждаме много сериозна промяна в отбора на орлите. Победата срещу Фенербахче беше ключовен момент и Лудогорец отново са в играта. Трите точки срещу Спартак Търнава са задължителни и аз смятам, че Лудогорец може да ги спечели. Затова прогнозата ми е победа на Лудогорец. Не знам дали ще бъде лесна или трудна, но съм сигурен, че отборът на Дерменджиев може да победи Спартак Търнава и така да погледне смело към излизане от тази група. Сега някой ще каже: да бе, ма ви срещу Славия какво направиха? Хора, мачовете със Славия никога не са критерии. Имайте едно на ум. Това са моите прогнози за срещата от Шампионска лига и мача на Лудогорец. Какви са вашите, може да напишете долу в коментарите. Ако видеото ви харесва, дайте по един палец нагоре. Влезте в отборите във Facebook, Instagram и TikTok. Аз съм Боби. Ще се видим скоро.